Здравейте, скъпи приятели! Ние от оркестър Лесново искаме да поздравиме всички прекрасни абитуриенти! И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! И ето не съвършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме. Майко и скъпи татко, благодаря ви за вашата безкрайна любов и вашата обич, с която сте ме отгледали. Татко и мила майко, без вас не можех да стигна аз от тук, колко труд положихте от мен човек да направите. И ето не съвършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме. Благодаря ви за вашата безкрайна любов и вашата обич, с която сте ме отгледали. Татко и мила майко, без вас не можех да стигна аз до тук, колко труд положихте от мен човек да направите. И ето не съвършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме.